Хора, аз съм Роско и днес играем с Сергио Симулатор. И вече съм минал официално първото с 2561 мл. И да видим. Уп! Махни се. Е, там при него да е при него. Аре, бе, човек. Тъй. Абе, сега. Чук. Аре. Сори. Сорка. Сори, мотори. Аре, бе! Чупи. Айде, валей! Махни се, бе, чашо. Чакай, че съм... Не! Аре, бе! Бой в инжекцията в лицето. Така. Сега, къде е тази ножица? Аре, бе! Хванах я! Идеално! Така. О. Можеше с нож, ай. Опа. Се рязах от червото. И това черво му се рязах. И това къде трябва? Къде то срежа, бе, черво? Ето тук трябваше да срежа. Пикочния мухур. О, срезах го, добре. Гъджа. Аре, хвания, бе! Е, това е да се сакат лекар, човек. Бягай, бе, Трион. За какво ме Трион? Чакай, че са другирам. Бързо, че умира. Айде, Боб. Да ни падна. Не, часовника ме падна. Ще живееш. Да ти потъмвам на главичката. Да видим на компютърчето. Опа. Се скарах къла сега. И той дебил черво. Махни са, бе. Трябва да срежа се. Пъте, къде, бе? Идеално. Е, това ме трябваше. Сега ще кажа за тебе, че няма ли се късаш? Не мора да се... Аре, бе. Чакай, е така. Така. Аре, бе. Режи наред. Идеално. Ето, винаги така прейти. Режи наред. И успяхте. Пуп. И сега вече нямам такава машинка. Така, ето ти. Ето стои при теб. И тъй не разбрах кое е виж къде е бъл. Да, при тебе. Това е. Като си ял повече, сега ще махам дърчите черва. Бягай от тук. Така, ти, дебело черво. Аз? Да, точно ти. Аре, бе. Къде си хванат, бе, полудял? Щупих чашата. Не бодох се. Ето го е. Защо му взимаш хилто, е? Той е с кръв. Опа. Бабе. Аре, хвани го. Добре. Трябва да се реже пала. Бог знае. Сега по моя начин. Режи натам. Режи. Видяхте. Ли. Така.
О, така, след това черво го махаме. Айде бе. Черво. Черво. Виж. О, добре, вкарах го в кош. Тон. Да ти е познато? Ето. Моля се извади това. Добре, гъджа. Fuck you. Добре. Всичко е 6. Така. Ела. Ти виж как. Ето, преди го там. Ти също ела. Бък да са в това. Аре бе, Марсол, дърт. Ти как четеше, човек? Фък. Сега, ти са... Аре, дръпти се, бе. Ти... Трилион мърсен. Какво е това, бе? Кой е това, бе? Тя да видя колко часа е. Боб, искаш да гледаш колко часа е, ето. Какво е? Ти добре ли си? Боб, гледай колко часа е. Искам да взема лъжицата. Да му дам малко сладолет. Сладолейди мания. Аз съм най-добрия хирург. Гледай. Сега ще го махна с вилица айпъни. Чакай, бе! Какво стана, бе, Бобче? Сега, ако те извадиш, ще рейдж квитна. Да, бе! Червената или зелената жичка? Аре, бе, брат! Аре, бе! Come on! Аре, бе! Аре, бе! Напред мястото. Виж го, бе! С нощ ще му го срежа се. Чакай, бе! То няма ти трябва лут! И хелт ми... И аз пак този. То мой хелт. Лоп. Така. Ето толкова много органи, аз не знам къде да ме бия. Тъй, чакай малко. 6 точки сега, бате. Аре, бе! Не! Айде, бе! Заради тебе е това. Виж го, трябва да е червен. Твоето черно. Да ебам, нека ти да еба. Тъпата умряла овца. Боб, ти кажа, ще изгубиш малко кръв, но това е за твое добро. Не е за твое. Си тот сега шиманта игра, как ще го извадя, бе? Ти... Сега... Не! Боб, бързо трябва да работим. Обещай ми. Добре, обещай. Пause. Please. Аре, бе! Тъпата ръка не може да вземе тъпия Боб. Не, Боб ми... Зърното му мръсно. Боб ще направи така да нямаш деца. Не ма карай. Аре, бе, фани го е, брат. Болен. Няма да остане Боб. Сега ако го изтърват, тръкам играт. Не! Ми хора, това ще да бъде от играта ви. Първото... Едвам го минах. Айде, бате. Бате е най-добрия! Бах ти, човек. Сега, какво? Музика. Ще махам музика. Вой, как се оплаших, човек. Виж каква мека главичка, човек. Да го потупам по главичката.
сега ще кажа за тебе. Ще слушаш ли, бе? Мина му през мозъка. Бах, човек, колко кръв. Опа. Добре, сега сериозно. Рей 3. Ние сме. Къде е това? Къде трябва? Ето го! Ти си моя машинка. Как се... Леко. Малко ще заболи Боб. Но сме приятели. А така. Сори, мотори. Чакай, сега ще бия спокойно. Бия. Къде? Къде? В мозъка ли ти е бил този пък? Добре. Стой, брат. Стой. Нямам. Вече не е толкова твърд. Не е толкова мекичка, но... Къде отиди, бе? Къде отиди, бе? Къде отиди, бе? Чука. Еми, Боб. Малко ще заболи главата, ама... Айде. Леко. Деликатно. Аз си чупя дърцата кора. Ще ми взима хелт. Ще чупя... Опа. Хора, направете го щук. Дейте сюда машинка. Чакай, коти са котита? Много глава. Така се трябва да го извадя, бай. Чакай. Къде там чупиш, да ни казвам? Добре. Гъджа. Инжекция. Викам. В окото искаш ли? Е тук. Айде. Ние сме въдимо. Това сигурно е лесно сега. Само трябва да го извадя. С това. Какво режеш мозъка, бе ти? Какво? Бихме в това, къде... Аре, бе. Гледай го, не може да хвани, да? Гледай го, бе. Аре, срещи. Гледай го, не може да вкара. Виж, ще получи травма на мозъка. Живей! Еми няма проблем, става ще бъде ножица. Какво кара, виж, бе? Хванал съм. Какво, бе, брат? Направи място тога. И ще на водата по толкова мръсно. Какво, бе? Бегай, бе! Болен. След това трябваше. Добре. Чукче. Леко. Аз му чупя само... Лекичко. Той не усеща. Той е умрял, бе. Той е с... несъзнание. Бих му плойка. Много му е корала главата, той нищо не усеща. Понеже все още има мозък. Но сега няма да има. Скоро е сега. Еми, ако не беше играл толкова много футбол и не беше удрял такава глава, или ето го, така е станал Петър Чех, ето. Добър ден, Петър Чех. И сега ще напиша на едно лище Петър Чех. Ето го Петър Чех, в момента му прави операция на главата. Айде. Така. Само къде да ти напиша, че с Петър Чех?
после като се събудиш от операцията, да знаеш как се казваш. Аре, хвани химикала. Къде? Ей, тук ще напише едно П. П. Чу ли бе, Петърчех? Така, сега. Чакай, да го извадя. Мозъчето. Извади. О! Какво става, бе? Спокойно, Петърчех. Знам, но това е от втрисата. Втрисата, знам. Вижте мозъкът. Може да го видите реално и дори... Как ще му взема хелт? Чакай, бързо! Ще го среш, защото главата му се побърка на... Добре. Това изглежда от хормоните. Уоу, тя навлиза някъде. Браво! Добре, доктор, и я прибра. Затова е добър. И Тошчук, ако не ми се навред тука и не ми... Аре, бе. Пуп! Така... Какво пак, бе? Какво искаш пак, бе? Пуп! Аре, бе, мозък! Само искам да извадя. Тука стой. Стой, бе, мозък! Их! Петре! Гледай го. Направо идва да му срежеш мозъка на две. Уау, как... Дръпни съвета, панар грозен. Ако бях с някой мултиплеер... Разкъса им от дъртото. Чернив... Няма рестарт. Сега. То подсветаваше и човек. Тя е автоматик. Не трябва да натискаш. Отзад. Хубаво. Какво? Спрете кръвта, бе! Спри, бе! Това е да оживееш на косъм. Така. Само дано пак да им втриса. Боб, обещай ми, че няма да умреш. Защото ще... Оп, извинявай. Еми умира. Какво стане? Защото тъпата ти коза мръсна. Да иба парцала ти, да иба, ще ти иба тъпата глава. Дай часовника, сега ще ми са... аз що... Спираме клипа. Се ще каза на тебе. Сега ако не ти пръсна черпя мръсен на... Ще ми... Ще правиш ли на отворено, ей? Ще са... Правиш ли, бе? Виж колко бързо си махах с черепа. Олигавам цялото бюро. Махни се и ти, бе. Еде го е. Сега ако не хванеш този път, ще ти стръкаме играта тъпани. Хвани му този мозък. Гледай го, той мозък вече не може да издърпва тос. Две ръчички да се за... Няма, правим го този път. С какво, човек, с какво?
О, как ти... Петре. Петър Чех. Опа. Гледай го е! Сега ако са бъгнала... Добре. Къде да я набия в газа, мале, бе? Всяко. Гледай, бе, брат. Как излизаш като... С кой да е, бе? След това пък изобщо не... Чакай, че хванах аз наркоманската инжекция. Леко. Аре на 3000 голяма работа. О! Бате, най-добрия. Не. Айде, сега ако се другирам, вече ще ви бай тъпите игри, където ми. О, супер. Там. И хора, това е да ви кажа, че сте празна глав. Без мозък. Туф. Дръпни се. Тъй. Сега ще си мусна тук ръката. Как си мусна ръката? Хванах ли го? И сега, как ще я забия? Сега няма да мога да я вкарам. Това е чек. Сега другото какво е? Къде бе? Да не я привъртях. И тук ли? Къде съм тук, е? Помощ! Заключиха ме. В линейката. Така. Сам да им се отвори вратата. Пожар! Тук си... Вратите се отвориха. Стана студено. На пешеходната спряхме. Какво стана, бе? Какво стана тук, е? Това е невъзможно. Хора, това ще е. Надявам се клипче да ви е харесало. Ако е така, харесайте, коментарите, абонирайте. Чао!